Много ти благодаря за транспорта от София по Дунав до Русе. Заради Дунав. Легендарният отбор от Русе играе срещу Левски. Турнира Сезам Купа на България. Аз съм Боби Юрлинов. Започваме. Жребият на 16-ти на финалите на Сезам Купа на България изправи един срещу друг футболния символ на град Русе – Дунав, и рекордьорът по спечелени купи – столичния Грант Левски. Дунав е клуб с 74 годишна история. Финалист турнира за Купата на България през сезон 61-62. Два пъти завършва на 4-то място в първия ешелон на българския футбол. Именно през сезон 74-75, когато клубът за първи път завършва в топ 4 на елита, в Купата на УЕФА русенци срещат италианския Грант Рома. В първата среща, играна на 17 септември 1975 г., губят с 0-2 в Рим. На реванша в Русе на 1 октомври обаче постигат паметна победа с 1-0 пред 25 000 зрители на градския стадион с гол на Тодор Иванов в 63-та минута. Отбор с богати традиции и истории, който е жаден за нови успехи на голямата сцена, независимо, че в момента се подвизава в втора дивизия на българския футбол. И в Русе си имат мост на влюбените, където хората, които се обичат, символично заключват любовта си. Една любов обаче няма нужда да бъде заключвана, защото това е любовта към футбола. Любовта към Дунав Русе. А сега ще се срещнем с двама човека, които са част от легендарния отбор на Дунав Русе, който побеждава тук Рома с 1-0. Две легенди на българския футбол и такива, за които да победиш Левски в Русе, изобщо не е проблем. Легендата за големия отбор на Дунав, поставил Рома на колене в Русе, ще остане безсмъртна в града. Господин Христов, господин Малинов, истинско удоволствие е да съм тук с вас край Дунава. Първо с благодарност за това, което сте направили и за българския футбол, и знам, че сте оставили и своята много сериозна следа в историята на Дунав Русе. Представям ви двама души, които са оставили имената си с златни букви в историята на Дунав. Никола Христов, човекът, който е на второ място във вечната ранглиста на голмайсторите на Дунав. Играва и за ЦСКА и в Ботев Враца и носи националната фланелка. Става и шампион на България с ЦСКА през 1980 година. Джентълмен и страхотен нападател. Неговият съотборник във великия отбор на Дунав е защитникът Павел Малинов. Част от големия отбор на Дунав, който играе мачове с Рома и пише името си с златни букви в историята на клуба. Срещите с легенди винаги са приятни, а преди да чуете още от тях, вижте как се описват един друг, двамата големи футболисти и приятели. Беше с голямо сърце, с голям хъс, влизаше във всякакви битки, залагаше главата на всяко място. Имаме един спомен матч София-Славия. Никола Христов като централен нападател ми отбеляза 3 гола. 3-0 срещу Славия. Славия беха с Шалманов, с много добри футболисти. В лицето на Никола Христов като централен нападател е един от най-добрите нападатели в България. Дунав Русе е марка, емблема за футбол в България. Такъв отбор като Левски, ЦСКА, които са пристигали в Русе, винаги е било еуфория, празник за града и настроение и увереност, че ние можем да победим всеки отбор. Притесняваха ли се тогава отбори като Левски, когато идват в Русе? Всички идваха тук и знаеха, че той викаха долината на гниените гърнета, както и падаха. Отборите от по-ниските групи се освобождават в такива срещи и се опитват да надскочат себе си. Историята също показва, че за купата, за първенствата, Левски специално има много малко успехи в Русе. Дунав Русе срещу Левски в турнира за Купата на България. Какви са ви очакванията за този двубой? Имаме шанс да победим Левски. Пожелавам го от сърце на нашия отбор. Ние знаем, че за купата по-слабите отбори надиграват по-силните. Това е доказано в самия футбол и се надявам с късмет да излезат и да победат Левски. Срещу Левски под рамката на вратата може да застане Дани Николов, един от талантите на Дунав Русе. Той обаче трябва да съчетава две неща. Едновременно да бъде вратар, а също така да бъде и ученик. Така че за момент ще го изкараме от часа и ще си поговорим за това, което предстои, защото съм сигурен, че започне и срещу Левски за него ще бъде сбъдната мечта. Дани Николов е един от хората, за които се надявам, че ще говорим доста в бъдеще. Част от мъжкия отбор на Дунав още като юноша. А преди да е навършил дори 18, може да се похвали не с един или два мача за големите. Малкият му брат също е вратар, а Дани мечтае да стане като идола си Джанлуиджи Буфон. Готин, свеж и с голям шанс да получи един от шансовете на живота си до този момент.
да се изправи срещу Гранда Левски за Купата на България. Коя униформа е по-трудно да носиш? Тази на училището или като облечеш футболния екип? Много зависи, защото аз представям училището, горд съм да бъда в това училище, но когато отида на терена, просто е нещо различно. Там излиза гордостта, да играя за този отбор е голяма чест за мен, да представям това, което е до сърцето точно, емблемата. Е много по-важно от това, което е на гърба, името ми. Добре, ти си от Русе. В мъжки отбор си сега, това сигурно за теб е сбъдната мечта от момента, в който ти си почнал да играеш футбол. Когато още влязоха в А-група, мен даже ми има на снимката, когато се кефят отбора с шампанското, с цялата тази еуфория. Не мога да кажа, че съм си мечтал да бъда сред един от тези футболисти, които ги дават по телевизията и играят. Купата на България, защо е специален турнир за теб? Той ми беше първата крачка в професионалния футбол. Първия матч с първия тим го изиграх точно срещу Арда Кърджали. Никога няма да забравя този матч. Между Неверленд, Нарния и Сезам Стрит е ясно в коя посока ще поем. Все пак сме тук заради Сезам Купа на България. Това е турнира, който сбъдва мечти. Преди малко се срещнахме с Дани Николов, а сега и с един човек, който стои в основата на неговата мечта да бъде звезда на Дунав Русе и да успява в футбола. Майката на Дани, Нели, наистина може да бъде определена за супер майка. Гледа 3 деца, 2 от които футболисти. Има собствена зала за тренировки и като цяло, честно да ви кажа, човек, който не се спира. Но за сметка на това усмивката никога не й пада от лицето. Нели, много се радвам, че съм тук в твоята зала. Много интересна и спортна обстановка и виждам, че в такова семейство то няма как да няма и други спортисти. Заложено е, Дани е единия син, който е вратар, обаче ти имаш и още един. Направо ти давам думата да разказваш как ги народи толкова вратари. Само двама. Двама но не е малко. Животът е по-добър със спорт. Това е нашето мото. Така че ако има спорт в живота ни, той е пълноценен. Футболна майка на 2 вратари. Това е много готино, но от гледна точка на един родител какво е? Много е отговорно, защото трябва да даваме пример. Качествата, които трябва да изградят един вратар, знаеш кои са, трябва да са изключително уверени, трябва да имат самочувствие, трябва да мислят една крачка преди всички останали, трябва да се научи да поема отговорност. Изживяваш ли неговите успехи, изобщо неговите мачове заедно с него, когато ти си на трибуните, пък той е долу на терена? Да си майка на вратаря е много екзотично преживяване на нашите терени. Може би чуваш някакви неща по своя адрес? Да, всякакви и по негов също. Даже по-скоро по негов ми звучи по-странно. Обаче е част от играта. Някои мачове и някои неща съм ги гледала с гръб понякога. Нямах търпение да дойда и в дома на Дунав Русе, място, където тимът тренира. Естествено, матча срещу Левски за Сезам Купа на България ще бъде на градския стадион, но тук аз се чувствам на гости, а когато си на гости, мисля, че административният директор Велизар Кънчев. Много се радвам да те видя, един от хората, които очаквах да ме приемат. Човека, който се върна след 19 години в чужбина, сега в Русе заради любовта към този клуб. Това е история, която искам да разкажеш. Точно така, Боби. Дори не се замислих, когато ми се отдаря възможността. Как да ти кажа, не съм си казвал, ще преспа 1 или 2 вечери, просто си казах да, правя го и се върнах в Русе. Като кажа Купа на България, кой е първият спомен, който ти изниква в съзнанието? Ако не се лъжа, есента на 2000-та година, когато Дунав игра с Левски София един осмина финален матч. И точно тогава си спомням, че бях първа смяна на училище, избягах последните часове, защото матчът беше по обяд. Ако не ме лъжа паметта, Георги Иванов Гонзо вкара в първата или втората минута. Левски победи 0-1, но това е един от най-ярките спомени. Стадиона беше доста пълен. Надявам се, че и по време на матч има доста фенове. Но просто сега, като си помисля, че 23 години по-късно ще бъда част от това събитие, буквално настръхвам. Купата на България с какво е по-различно от един мач за първенството? Заряда със сигурност е доста по-голям. Един мач, отбор от по-долната дивизия излиза срещу един отбор, който буквално преди 3 месеца направи един с Айнтрахт Франкфурт, който знаем какви футболисти имат. Целият стадион беше взривен в последната минута. За мен Купата на България е едно шоу. Особено тия двубои, които са на директно елиминиране, със сигурност са доста по-интересни.
Това е арената на матча, градския стадион в Русе. Момчетата от Дунав тренират, след малко ще си откраднат треньора и някои от основните футболисти. Там пък утре ще бъде сектора за гости, където ултрасите на Левски ще опитат да дадат най-доброто от себе си и да създадат необходимата атмосфера за толкова сериозен матч. Тук мирише на футбол още от сега. Как се чувстваш? Перфектно. Мирослав Будинов е едно от най-популярните имена, което в момента защитава цветовете на Дунав Русе. На 37 години играл за Черно море, Любимец, Септември София, Ботев Враца и куп други, но най-много мачове записва за любимия Дунав. Той е централен нападател, лидер на отбора и човек със сериозен опит по българските терени. Ти като един от лидерите на отбора, как помогна в съблекалнята? Казах им просто да има респект, но да не е прекалено голям, да играят освободено, дори да загубим матча, ние пак печелиме, нали, от това. За нас беше важно да дойде отбор като Левски, да стане празник за града, да се съберат хора и пак казвам, тези момчета да усетят тръпката от това да играят срещу такъв отбор, срещу такива футболисти. Един матч всичко може да стане. Шансовете на Дунав как ги оценяват? Разбира се, че Левски е фаворит в този матч. Все пак да не забравяме, нали, къде се намираме ние, къде се намират те. Видяхме и отбора на Литис какво направи с лидера в временното класиране, тогава Черно море. Така че надявам се първо да играем добре, да затрудним максимално Левски и евентуално, ако имаме нашите шансове, така да сме една идея по-концентрирани и мобилизирани в този матч и да ги реализираме. Има ли напрежение? Това напрежение, млади, стари винаги има. Преди такъв матч? Особено такива матчове са... За мен такива матчове за тях са подарък. За вратара по-специален е такъв бой, защото струва ми, че който иде на вратата, много работа ще има. Абсолютно такива матчове не са водим като аутсайдер, но за нас, за вратаря, такива матчове са шанс. For me, we can win, for sure. We play for win. We don't play for draw or for fun. We play for win. It's a big game for us, for the city, for all the fans. А сега ще ви срещна с 12-тия играч, а именно феновете на отбора тук в феншопа. Здравейте, бе, много е минорно тук преди матча с Левски. Много готино! Много сте добри, аз съм сигурен, че надъхате момчета. Сега идвам да ви обърна внимание само първо с дамата. Така, тук на бара, много ми е приятно. Аз съм Боби. Много готина тук атмосферата. Феншоп, бар е така, футболна установка. Стараем се винаги да е хубаво, да е уютно за феновете ни, да са добре дошли. Какво очаквате от този матч? Реално погледнат, това се шанс за нашия отбор да се покаже така на футболната карта в България, понеже от няколко сезона сме във второто ниво и така сме по-незабележими, но ние като фенове си очакваме нашия отбор да победи, защото сме се нагледали на сензации за купата, защо ни в нашия матч да стане така. Кой е най-силният играч на Дунав сега? На кой разчитате най-много срещу Левски? На Будинов и новия футболист. Перлата. На Перлата. Гледахме го на тренировка. Много е добре играе момчето. Много бърз, много техничен футболист също така. Различен тип футболист. Какво е идеята за шала, така ли? Изцяло моя. Я да разкажеш тогава за шала. Шала, това е официалният шрифт на Дунав. Символа на купата е тази фигура, в бяло-зелено-червено. Точно така. Заповядай, Боби. Много благодаря. Винаги верни сме, вечно ще ни следваме. Винаги верни, винаги с вас, вечно Дунав ще съм. Деня на големия мач дойде Дунав срещу Левски в Сезам Купа на България. Днес Русе е малко мрачен и дъждовен, но това не го прави по-малко красив. Архитектурно е един от най-впечатляващите градове в България. Затова, преди да отидем на стадиона, ще ви покажа някои забележителности. В сградата на Княжеския дворец Батенберг днес може да откриете регионалния исторически музей. Доходното здание е ценен паметник, изградено по проект на виенския архитект Петър Паубранк.
Къщата музей на Захари Стоянов също е тук, а за красотите на Русе можем да си говорим много. Сега обаче е време да се пътя към стадиона. Ето ги футболистите на Левски, те вече пристигат на стадиона тук в Русе, група от 16 души, някои кадрови проблеми за треньора Николай Костов. Въпреки това обаче преди двубоя той беше сигурен, че неговите момчета ще успеят да си тръгнат от Русе като победители. Тук вече са и футболистите на Дунав Русе. Излизаме на терен, играем като равен с равен. Това е. Слагаме по една ръка. Комуникация, агресия. Хъс за победа, хъс за добра игра. Да сме заедно, да сме като отбора. Един за всички, всички за един. 1, 2, 3. Двата отбора излизат на терена, атмосферата тук е страхотна. Дани Николов започва на вратата за Дунав Русе, а има дебютанти в състава на Левски. Това е Виктор Любенов. Така че купата е турнира, в който точно на такива момчета може да се дава пътя. Време е за шоу. Матчът започва за Дунав, ще бъде много важно. Първите 10-15 минути, когато Левски ще опита да все респект в редиците на драконите, Дунав да успее да издържи оттам нататък. Напрежението вече може да бъде много по-голямо за отбора, който е гост. Единственият начин феновете и на един и на други отбор по българските стадиони да скандират едно и също нещо е този. В 18-та минута символично всички фенове започнаха да скандират оставка. 18 е символ на 18-те години, в които Борислав Михайлов е начело на Българския футболен съюз. Левски вкара за 1-0 в 26-та минута. Рикардино е автор на попадението, диагонален шут, с който успява вкара на Дани Николов. Възможно най-добрият отговор за Дунав Русе 1-1. Георги Вълчев успя да вкара, така че след половин час игра резултата е равен. Страхотен мач се получава тук в Русе. Точно в края на полувремето Левски успя да вкара още един гол и да поведе с 2-1 отново Рикардиньо. Първото полувреме завършва при резултат 2-1 в полза на Левски. В края гостуващия отбор успя да вкара от Дуспа, която обаче беше отсъдена много съмнително и затова и реакцията на феновете е такава. Левски води с 2-1, обаче начинът, по който поведе, сякаш беше по не много одобрителен от феновете, меко казано. Само Левски. Не се ли притесняваш така? Не, между феновете? Нямам никакви страхове. Да. Това е хубаво. Така е по-европейски. На Запад така се ходи на матч. На трибуните срещам изключително интересен събеседник, който е видимо афектиран от развитието на матча. Става дума за Ивелин Спасов. Играл е за Дунав и за Левски, а в матча за купата през 1995 година Дунав бие Левски с 2-0, а Спасов е именно един от голмайсторите. Стадионът беше пълен. Жалко за феновете на Левски и на Дунав, тук стадионът трябваше да бъде пълен днеска. Обаче да не свират такива некадърници като този, който е тук в момента и дай жалка Дуспа за Левски,
Левски, ако е отбор, аз съм бил и в Левски и в Дунав. Левски, ако е отбор, да покаже класа. Левски не показва нищо в момента. Нищо! Жалко за момчета от Дунав. Драмата е пълна. Начало на второто полувреме. Червен картон за Левски. Илян Стефанов вече не е на терена, така че гостите са с човек по-малко. Голямата дилема сега е пред щаба на сините. Гол за Левски, резултата е 4-1, голмайстор номер 7 Роналдо. Малко след като стана с човек по-малко, Левски успя да вкара гол. 3-1 за гостите. Роналдо се разписа, така че вече 2 гола разлика. Задачата за Дунав става трудна. Край на матча Дунав загуби с 1-3 от Левски. Беше бесен от това, което се случи. Дуспата, която беше свирена за Левски, как повлия на целия мач според теб? Първо поздравявам отбора на Левски, по-добрия, по-стойностния отбор, по-класния, с по-добрите футболисти, но дойде един истински престъпник, съдия, който 6 месеца е наказан, дойде и се подигра с нашия труд и развали тук целият празник на града с това позорно съдийство. Да получиш гол в 45-та минута и то от Дуспа, която е несъществуваща, така има едно голямо психологическо предимство за противника. Левски няма нужда от тази помощ. Левски е по-добрият отбор, Левски ще ни победи и без това. Просто искаме да свири 50/50, да стане един хубав матч и това е. Колко сериозен отпор даде Дунав Русе? Аз поздравих отбора на Дунав, поздравих и треньора им, поздравявам ги още веднъж публично. Представяха се много добре и много достойно в този матч. Но Левски продължава закупата срещу Хебър Пазарджик. Преодолим ли е този съперник с оглед и на представянето днес? Всеки съперник за Левски е преодолим. Въпросът е в какво психологическо състояние ще бъдат нашите играчи, естествено и физическо. Зависи как ще се разви самия матч, тъй като, знаете, футбол е игра на ситуации. Колко далеч може да стигне Левски според теб в турнира за Купата на България? Нашата цел е да стигнем наистина далеч в този тур. Но ще мислим мач за мач, защото всеки мач е труден по себе си. Ще подходим спокойно, както казах, за всеки мач отделно и веднага ще подходим спокойно да мислиме сега за следващия мач, когато му дойде времето. Видяхте какви бяха емоциите в Русе в този матч. Фаворитът успя да продължи напред, а ние продължаваме да следим всичко най-интересно, само че вече в следващата фаза, така че следете Купа без задръжки.